Здравейте, денчки, аз съм Ел Спринт. С мен е Бао МП и днес ще играем Някакво състезание Тиз. стриптиз, така. Стриптиз. Сенторно ли се избираш? Да. Много ясно. Сенторно залагаме 10 бона и продължаваме напред. Тоест, защо включих къстъма, не знам. Нищо е. Взимаме го. Взимаме ги. Днеска обаче хора сме много, този път. Не сме кой знае колко пък. Но не сме и двама. Това е най-важното. Но не сме и двама. Затова, че този път Илян няма да сърга на мене, а го бутам. Ако играе по циганската... Ей, защо не вземах буста, е? Трябваше да пусна оръжието и Ай, чао. да става мелето. Ай, чао. Човек, аз знаеш от колко време не съм играл. Баси, майката. За какво То аз случи? взех от тебе от буста в последния момент и това ме засили и се ударих. Какво прави той, бе? Абе, На коя позиция си, бе, Крис? на четвърта. Аз съм на втора. Чак. Виж този как бута, човек. Знам. Абе, И аз сега започвам да ги бута. Еде. На коса. Опа! Накоцам от смъртта с критската в ръка. Какво правите, бе? Айде. О, Крис, защо ме бутна, бе? Ти ме бутна, тъп ли си? А без искал, бе. Да не съм искал. Видя ли от нас никой отгоре? Не. После в купа ще я видя. Какво? What the fuck? Аре, бе, човек, защо то сбута, е? И... Тоз го махал от приятеля, зачерпва му. Добре. Ти така ли ги махаш? Искаш ли другия път да пусна оръжието? Окей. Паси. Да е по-забавно. Тоз пък е събутна, човек. В права. What the fuck? Абе, Видя ли Тос- как изпачах, бе? Да, бе. Направо полетях. Да, яхта. То сега пак ще дойдеш му бутна, нали? Як. Тоест, мен се опитва да избута сигурно, но аз ще мина зад него сега. Прави цигански номера, нали? Айде, и аз го бутнах. Прави цигански номера, нали? Да, и аз го дигнах 3 метра назад. Тоз къде се обърна на кошовите, брат. Мале, какво стана, бе? Ще стана. И свърчах от лампата, дето бутна ти. Тоз пропусна чекпоинта, бах ти, пич. Давай! Айде спринте! Вай трябва да си променя цвета на зенторното, човек. Този как се заби сигурно, Това... този плен дето е. И тоз гадния пак е зад мен, майка му де. Ти на втора, на първа ли си сега или на Да. втора? На първа. О, майка, да гледам, ще бъде на втора. Той ти взима от буса сега силни. Ами далече. Вече е наблизо. А то май има още такова, има още бая. 4 мили и нещо беше да го състезанието. О, ето финиша! Браво! GG. И така. Връщаме се отново с Бао МП за... Ти с мотора ли ще си, бе, човек? Да. А Той ти? и аз така. Залагам пак 10 бона. Добро да не ги изгуба, защото има голяма вероятност да ги изгуба. Все пак е с мотора и нищо не се знае. Yellow Bow. Bow. Оффроуд рали. Yeah. Аз съм взел новия мотор, ти. И аз. Този е с кола. Хубавото, че сме 4 човека. Да, Не сме поне това е хубавото. Дали ще спечеля Бао МП? Бе, откъде да знам? Съдбата ще покажа, нали? Абе, ние това не сме ли го играли вече, бе? Не. То с колата, ля?
Карай, бани, Ние май. това сме го играли, бе, човек. Не, аз не съм го играл. Аз... Този ме прегази. Аз ти казвам, човек, той... Това май съм го играл с Васил и с Злати, ма не съм много сигурен. Добре, че излезе на... Добре, че падна, човек. Бах ти. Щастник. Пропуснах чекпоинта. Еба ти пича. О, аз надолу с пълна газ. Се разсепа някъде и... Ама то си идва за тебе, да знаеш. Нека идва. Тук сега ако излети, хубаво ще е. Опа, обърна се. Айде. Задобрявам. Майко, защо как тази дума е? Задобрявам и паднах долу, човек. Той аз сега преди казах, ако излети хубаво ще е, обаче аз ще тях да излета. Добре, за сега съм на първа позиция. Пък с пемтака, мадафака е на втора. Чакай, че правя някакви глупости тук. Той се засилва. Той идва. Стоп. Няма да спираме. Ни правила не почитаме. Тук има лимит, бе, 50. Ма няма такова нещо за нас. Не караме с пълна газ. Това е много странно, бе. Паси. Добре, къде е тази голяма жълта топка? Еми, не знам. Тоест, единствено заради името го добавих това състезание, ма... Сигурен ли си, че... То нали знаеш, че има една топка там някъде при Холивуд или къде беше? Да? Или над него ли, не знам. И тя може да се бутне по принцип. Така ли е? Еми да. Смята. Аз не го знаех това. Как че не го знаеш, бе? Не го знам. Аз и Васил един път, нали, го бутахме на... Я бутахме на PlayStation. Е, тук би трябвало да е, обаче няма. Чакай, дей. Поне така мислим, че тук беше, пък не знам. Чакай, Лене. Ма то тук Холивуд го няма, бе. Абе, и не си спомням точно къде беше, обаче знам, че има такава. Аре, бе, няма ли един прав път, бе, човек? Аз. Ето нали офроуд, какъв прав път искаш? А? Какъв прав път искаш? Не мога нали да off-road? се силя на тази, бе. Той да се засилиш и да не се засилиш се та. Няма как да не вземеш. Ай, ма чакай малко. Ай, Лене. Аз съм пред финиша, човек. За какво заводих 10 бона, бе? Аз ще изчакам, обаче ще съм първи. Нищо. Идваш ли? Да, бе. Това Идвам. ти ли си на втора позиция? Да. Окей, финиширам. Почваме, дами и господа, отново едно състезание. Той е път на стънт. Аз избирам зенторното, човек. И аз също съм зенторното. Само аз не бях дал реди, мисля, че. Мале, то от началото сме под мапа, аз си мислех, че сме над него и после влизаме под него. То растението виж какво прави. Това е във водата, нали? Не знам къде, обаче... Да. Каква е тази преграда пред мен, бе, човек? Това е във водата, луд. О, напред. Бе, това е мега бруталното, яко е. Ние сме долу под градоля. Да, бе, даже и под канализацията. Кой изпадна, бе? Не знам, Ти си пред мен. аз съм първи. Мале, той се опитва да ме бутне и успя. Дано и теб те бутне. Не. Само не така. Само не така, бателянче. Къде хода? Този как се взриви, бе? Това не е истина, бе. Стига глупости, бе. О, надолу сме. Аре! О, тук сме, да. О, yes, bitch. Аз не знам на къде съм, бе, човек. Какво стана, бе? Те разбереш. Човек, аз съм над... Излиза ли си отгоре над мапа?
Да. Да, бе. Да, бе. Трябва да паднеш долу. Браво на мене. Ще направи, бе. Ти да ни обърка нещо, бе. Не съм объркал. Човек, аз излезнах над мапа, бе, там горе на улиците. Ужас. Това вече не знам, що така. Айм. Сега съм на 6-та позиция. Това е Що ми брутално. бъгва екрана, бе, човек? Как така ще излезе отгоре, бе? Бък. Този бутна топката, тук още една топка бутната. Защо винаги така става, бе? Така. Бам. Опа, виждам финиша. Да, съм на 5-та позиция. Мале, то ми пресветка екрана Как ще на става пета маза. позиция ти отсе, човек? Ева, човек, нали ти казах, излезнах отгоре. Ей, завъртях се! Ей, майка! Абе, добре, че не заложих. На 4-та позиция съм, what? На 3-та позиция съм, 2-ра. Ей, защо така винаги се пребавам, бе? О, първо съм пак, отново, агин. Тук съм. Как на 4-та, Аз вече ги схванах тези тунели. Аз съм на 2-ра позиция, браво на мене. Как съм на 3-та, ти отсе? Мали спадам. Първа. Пише, what? Сега ми пише, че съм на 5-та. FL Sprint, първи! Какво е това, бе? Как съм на 5-та, бе? What the fuck, сега пък 4-та. Браво, бе! 3-та. Браво, бе, аз на 3-та. Я да видим баба ми пие. Пак е добре, какво? Много ясно. И какво става? 2 победи и 1 загуба. И той... Мисля, че аз имам една победа. Не знам обаче аз как излезнах отгоре, викам, what? Да, бе, много бъгъл. Така някой друг се върти. И така. Хора, това ще бъде от този клип. Ако ви хареса, коментирайте, споделете, лайкайте в описанието, ще има канала на BioMP. Аз Както и бях на на Крис. Sprint. И... Чао, чао. Чао.